Здравейте, господин YouTube, аз съм Helking DC, в момента играя в Fenderbot PvP. С мен са Гуркито, Home 30 и Пепешо. Какво става? Здравейте. И днес ще играем PvP. Омар Пенточел. Отивам си купувам пошок и скачваме. Аз си рефам сета, не че нещо дам. Не, че нещо, ама аз въчакам всичко. Идите на... не за малко. Чай се с коя брада. Още една фулка. Аз имам до Warp Repair да си смина името на меч. Загубих 3 лева и спечелих 3 лева. Yes. Ако херото го убих, не че нещо да е. Само аз това до него, не че нещо да е. Аз съм пия с нещо. 2 фулки. Айде идите на Warpen си се разправили. Да ти я взем почна каква. Warp Repair. Repair. Crazy Shadow Scratcher на това. Henry Pepe Pesh. Писах Ю вместо YouTube. Хайдюбен. Така, Някой да даде храна. Ча си примерувам братата. Гурко, да значи ми падна някъде братата на Warp Repair. Не е в мен. Виж там отляво някъде е. В мене. Дай ми я. Защо не? Мете я. Сега съм помни дали ще мете. Аре мете, че нямам друга бе. Гурко! Гурко. Айде взем Warpen бе хора. Аз Не, дали съм аз бе? нямам брадва, аз нямам брадва колко. Айде Гурки, дай ма бе. Е, сега. Айде. Ето. За първи път мятам фул брат на Warp, къде ще се бием. Warpen. Ларп, къде ще се бием? Не дей скача! Не! Не дей скача! Не бе! Не, че Лавата е супер як. Смол теша пак. Да. Тотал. О, аре в дупката, крейдиш в дупката, аре Warp PvP. Аре. Бързо, пийте, пийте Аз скачай. съм пил, скача в RPP отивам. Warp PvP. О, ма get disconnect from the server. Сериозно. От хака. Помът ли беше? Помът ли беше? Не. Аре, Чакай. Гуркито скача, ай Гурки, готов си. Пенза... И имам и... Аре, аз скочу. Аз скочих. Аре, плювер, то се замина. И я виж как ми се казва меч. Ларп... И... Има някакъв долу пич. Да, идам тук. Вече Не, няма. ти го изнесе бе. Уби го. Аре, хюп! Ами, ние сме в равина. Черната паржола е тук. Дарк Чопа. Той път ни е Алин, поне на мен. На мен не ми, ай, бой. Какът ми е Али. Кой? Без диска ми списнал с Potion, как сами се върти целия екран. Весто я напиши в Enemy Dark Chop. Как лаги сервер, човек? Почвай. Ти къде го бия? Дарчоп, ще го пресреща на Дарчоп. Той къде са? Дупката. Горе. Горе бяга. Искам малко храна. Ей, кой има храна? И аз след... Обикновен. Няма обикновени, някой има ли? Dark Chopа не е още. Маша Не, обърне. не. Това беше фейл. Аз го пресрещнах. Удари ли го? Да. Къде сте в равина? Някакъв с... Сериозно ли ще падна в лавата? Как трима човека ще го гоним, не мога го фана, бате. О, бате, той влезна в лавата, ние сме с брат, бате тъпия човек. Не, нали аз съм тук. Аз не мога влеза там. В лавата. Няма. Аз Аз съм две критове само. Мъртъв е. Браво. бягайте. Критове само. О, бързо. Пепи, дай малко храна. Бързо, горе. Йоп! Мет ми храна, Пешо. Чакай, тя излезе от лавата, искаш да я запалим? Дай. Ето. Каста. Дарк Мастер е тук, перфектно. Бийте го. Бубир няма. Умира. Бубир няма меч. Пепи Пеш. Ти път си. Blue Beer. HD. Дай. Изнесме го почти. Ох, заби ми мишката. Много диамантини има. Про тройки. Добре, как му лага? Убихме го, браво. Крези шоу отгоре. Бързо, крейси, от му трябва да му върна. Уй, как демидж бе. Къде е то? Отгоре, точно под равина.
се налагаме. Ето сега влиза в равина. Ето е, аз пия. Его отгоре! Паднах по дяволите. Брокане, преби го, брокане. Ако не махаше сървъра, аз ще да го прибия. Верно ли падна? С бол, преби тук. Нямам бол, то ако не лагаш то сървър. Чака! Хунтрис, бол по Crazy Show. Падна долу! Не. Падна ли тя? Да. Да. Изяде лек. Да, давайте, брадовете, давайте. Бе, то какъв е смисъл, човек? Ти с тия, брадове. Чакай, Пепи пешо и до сега, чакай малко. Чакай, сега ще... Ето няма каска. Преди Shadow без краска. Шоу бе, брат, шоу. Да, Shadow. Аз го отрепах. Май. Той не е фулка, бе, бате. Не. Гурки барал як меджо е. Фулка е, аз взех фул пантони. Тига. Мен ми се щупи каската. Мен всичко ми е добре. Аз сега ми хвама да ставя там някакви протройки от ние дед ги кюнахме. Аре, идете нагоре към дупата, идете. Ще ми спами еви в себе. Я? Гурко, я изпи и тази пошенка за хейт. Трябва да реши на мен една. На нойзия, не. Ти се върти екранът. Да. Ял. Вие, аре, идете на пиви. Някакъв меч взех, профте педарас. Профте този. Аз ще да си смина се, так ще се натроши тая. Гурко, ние с тебе няма да бягаме, човек. Кой? Просто няма да знае. Чакаме ви тука. Аз чакам горе. В смисъл. Я горе. Трябва да ги посрещаме горе. Си без това. И някакъв... Това е да си взема само една поршенка. За... Айронка. Буку. Някакъв дъма. Ще ми брата се като си, бе. Кира, това наш колко той с тега с хубавите пошки. Бегай, Гурко, не мога да го даш от утран тебе. Бати не джорото. Ари Мария, бе. Умря, убих. Умря. От мен. Родния е херо. Елате в дупката да фарми кила. Аз идвам. Пепито. Пепито. Аз съм тук, в първа линия съм аз, няма какво. И аз. Аз искам да взема малко краситива, гледаш ли меч какъв ми? А моя? На мене брат. Прожен. Как се пичат лати всички? Ние бяхме готови да прашихме да разкатаем, ако беше някакъв. Да. Скрити са, бе, да не мислиш, че някой има. Някакъв пич скача и ладна. Ние тук ще ги посрещаме, доста добре ще ги посрещаме. Скрити са, съм... Абе, чата се спами от назад. Някакъв ми спами аритим. Някой има сет хом от Заря, баш. Аз обаче да ви кажа, че трябва да отида до Last Time започне. Добре, никакви ли нямаш? Елте отгоре, елте горе. Ай. Регенка, но взех Thunder. Той като да имидж, бе, бате. Прока не е такова си брадата, нали? Къде ми отиде? Не знам, някой ти е такова, защото вижда, че нямаш брадва. Тя къде отиде, бе? Не знам. Дъмо. Би всички. Проверя. Долу всички циги разфасове. Аре, би то. Къде? Гличнах се отново. Пребийте всички, те ще си... Някой потърси да брада в него, че си ми е дропна. Тя че ме пи. Няма аз. Радва, аз нямам. Ето има някакъв тест, то хак. Да, знам, гледам го. Вижте хака. Да, хак. Но антикнобака. Хакер. Искам 5 лега, защото ти хак. Как така е много бак. Ще ми кажеш ли? Антикнобак е, аз си снимах. Аре, бийте до всичките. Той... Сега ще е за теб. На сървъра леко ладва, нали нищо. Ма леко е, нищо. Нищо сериозно. Някой от където там мята поченки. Ой. Аз трябва да изям лек. Аз трябва да се бакна. Знам, Той че аз трябва, ама... бихме го, умря. Би... Да. Бихте ли, защото няма да ям ли заради толкова да. Аз изядох, защото съм... Аз изядох за Аре, профилактика. горе се качвам, айде. Аз трябва бакна и да си взема нови айтеми и ще... Аре, пишете War PvP да бегаме, Да. Аре, аз се варя естакетко, защото някой дай се чичка. Не искам да губя втора брадва. У мен едната брат ми е дропнах, че. War PvP. War M. О, фри килчета. Има, ама... Някакъв пасов.
Гурко, пази ме, бе, бате. Аз не ме ръковам, бе, с гурките ще останем, бе. Вие ходите, аз имам почнати. Много лига играеш. Аз ще ретравна обаче. Аре, аз съм, ама бързо, защото съм сам, бате. Да ме фане Сега не. колко минути ще снимаш? Още 10 сигурно. О, Те хората имат си време там за снимане. да бе. Аз майна изтръпнах поне 50 човек. Тропнаха ми истински опита, бе. Team Dwarf Prepare, брат. Трябва да си купя Ендъргот, няма да станете. Защо с репването ли? Да. О, то му дропнах меч. Мале, пъкале, скача! Ай, сега... Мали, дропнаха ми мече. Аз съм сам долу. Идвам, аз съм скочил, пъкале също е скочил. Аз съм с 6 лега. И без меч. Пъкале, Лонзер! Аз ще се опитам да се скрия. Не, бас, пъкале, Помагайте, отивайте му, помагайте, защото аз трябва да си репам сети, човек. за тебе съм. Пик Лонзер. Рефам, чакай, рефам сет. Дръжте се, две се траги изнесете, ай сега. Аз ги изнасям, бе, човека. Ама аз нямам меч. Отивам до Ender Chest аз. Идем си, брат, да идем. Хубаво, брат, възимам. Ти тук лайфа бравото му за мене. Заклювам се от сега. Аз бутуши 100%. Искам каска. Отивам до War. Отивам до End да започна и идвам. Ами, няма да Взех излезе контрол. скоро. За сега биете ли? Гурки, каска, каска! Нямам каска. Бягай тогава. Идвам. Едно такова. Аз ги... Аре, Пепи, отиваме ли? Да, чакаме само заедно с Лем, защото... Аре, аз имам 10 пореден лек, бе. Аз изядох всички легови и Точно всички. храната. Сега, ако някой дойде с ръчичка да му удари, аз бягам. То никой няма така. Къде ще бягаш? Бягам където се може. Аре, идите War, Пепе, бързо. Уау. Няма къде, той ми каже да ти варя ПВП. Аз си оставих айтемите в Ender Chest. сега- Ти ми помага. Ай. Пепи, там ли сме? Чакаме, аз не мога да се толкова бързо. Панталони, вест. Готово, вече си редна си сета, отивам взимам си питки и съм на линия. Ай, аз качам. Тогава ти ми помага сега идвам днес. Обаче не искам като слез, да ме почват мен. Взеха ми бърдвето, бе! Мен ми взеха и брадвето и фул сетовите. И сървъра малко ладва. Малко. О, Да, то ял леко, братле. Здрасти, братле. Аз избегам! аз с изяването на 5 лега избягах. Тия си... Бар, PvP, идам херо. Ай, ще се скочка в дупката. Така че пак не си взех файр. И къде си херо? Пък не скача. Скочи в авата, бързо. Идвай тук. Аз не мога. Коди ръски там, айде, аз си. Нямам нито сет, нито меч. Да, бе, нямах сетове. Ти по-точно ще ми извърши, нямах сетове. Не, за това си оставите ми, защото нямаше... Не бе, аз съблечах и си ги оставих в Ender Chest. Тези дни е 100% хард и без това го снимахме. Да кажа ли Херо, да ми да провери или... Ай, аз сядах лек. Чакай, че някакви с ръчичка ме бият и не мога да дойда. Къде си, херо? Кажи ми къде си. Изнесох го почти. Добре, убих го, айде, борката опе. Кой? Убих Лонзър, и къде е двамата, и Лонзър? Лонзър и Пъкалев ги убих. Моля ли да ме брата, защото... Уби ги в нещо лавата. да ме реш. Убих ги в лавата и ще я ти дам. Ей! Би ли я? Да, бе, виж, че умря. Бати ти даже не можах да помогна. Като знам как даваш, Обаче сега пак ще дойда, знаете. Така лев ще дойда пак. Аз аз трябва. също ще дойда. Изярах един лек и му чупи каска, всичко му изнесох го това. Ей, не на Пати мандазите са тея на лап. Кой ти взе, кой ще взе? Той беше сам, брат, не кажи му, бе. Май са. Да ви кажа, че Crazy Shadow Шоу. и Пъркалай са на Ender. Те си взимат точни. Аре, Борка, ела тук горе ги чакаме тук. Отивам на Warpent. Що? Кой да искаш, почне да ме бие? А, не, бе.
Ако знаете какъв съм уникално прост. Бубире тук и Crazy Show е тук. Итбър Крип е тук, бате. Къде? Тук стако пълно. Леко На Warpaint на Warpaint бързо хо. Аре, излизаме и тримата, сега ги почваме. Аре, аз Четирима. и 4. Аз хубаво бях всичко готов, ама се забравих това. Борка, Къде? Борка, аз пия и излизам. Аре, аз съм пил. Така си излязо вече. Много лаги, бе, човек, много се дразни. Ела тук горе на пяска, ела горе на пяска. Вие Crazy Show, че лаги. Бах ти как лаги. То самия сървър си лагва, човек. Искам меча! Дай ми меча, веднага! Един умре. Той пак ще отида към капана, брат, си мисля, че ще влезна вътре. Пепи беше тук и Хонтрис. За тебе не, там не. Продвойка ли? Да, май. Ела те там Хонтрис горе. екситито се прибира, пресреща го. Ела те тук. Е, тук се преселват се някъде. О. То ще загина. Не, няма да влизаш. Ела те тук при капаните за стоим, те ще Аре бе, човек, и го налагаме тук ти при те тъпи капани. Ама я дойдох с брадата. И Бубиер умира. Бубиер изява и лек. Къде си шкото? Аз няма да ям. Аз същото. Само аз не съм ял за И аз също не съм И ям. аз не съм. Аз Значи май ще ми се наложи. Да, ще ми се наложи. Идваме с херото. Айде Хванам го по- през лега, като му гледам хелт бара отгоре. И аз. Не, Ще е хубаво тук да има някой админ. Аре, елате там на пясъка, елате всички, айде. Е, Дай там. съм да си скарам. на пясъка, нали? Ти на морето ли си? Тук на какво е това? Не знам какво е това. Endstone. Да. Вестро ти? Къде? Endstone. Нямам, не знам. На пясъка. На пясъка. Никакъв пясък не знам какво означава той. Херо, ти още ли снимаш? Да, бе, с малко ще То от Дани 6-8 вчера го предих и взех левата човек. О, тук има някакъв. Къде? О, мага, тук има двама диамантини. Двама са, диамантени. Той е продвойка. Лагна. Ама как ги гоните? Ладна леко. Ама то точно по края бяга и зато няма да го гоня. Пиров ми скочи. Пиро. Не, аз ще го изнесу, ма трябва, нямам така. Не пия. Днес. Аре, Пирс, бяга, не му дайте да бяга. И блю някакъв той пичар е... Пиров, не така. Бурко, ела тук, ела си спомня. Аре, то колко неща е. Къде да дойда? Е, тук на пясъка. Не дей, мен се мали. Да, бе, и аз. Аз съм там. Я стой сам, стой там сам. Стой там сам. Стой така, покажи сега, тук сам стой. Аре, ела тук. Как си някой тренавици? Не. А ти не ги да виждаш. Е, аз съм Поне името. Още 5 минути изпира. Питка имаш ли? Не, Защото съм само една. Още 5 минути и какво? изпирам. О. То вече са на половин час. Ама. Гурки, кой гониш, бе? Не, Гурки, някой ще. А, на Warpaint искате ли? Да, тук за последно. Аре, Warpaint отивам за... Warpaint елате за почники. Аз съм там. какво? И аз съм. Аз сега ще дам 4 меча в турния дед отивам. Мангусти, махайте се. Аз съм готов. Аз ще го мисля. Лаки. Аз идея, съм взел. Някой ще даде ли храна? Е, аз Яша нормални златни ябълки. Е, като си ги остави всички ти в къщата. Аре, идете Warpaint. Някой да даде. Аз ти дам. Мале, как се... Ей, то хакера тук. Е, тук Ела, тук Вестро. е пълно с диамантки. Къде? Аз пия, да знаете. Къде? На лапи! Аре, аз скочих. И Пиров там, и всички там, и Гуркито с хака са връща. Много Да. робаква, бе. Е, бой стана. Пиров за го се започти. Кой ръска, бързо, то ще ма кюне обаче. Аз седял в лекарите. Ай, че няма лек, бе, бързо. Биги. Вестро, давай. Зяр си. Ама мен ще ме изкорнат.
Те с тия ръчички, враче, знаеш как ме Томито, притесняват. снимане, Томито. Те с дъми, да не Томи. Бърка. Гадно е тук сега с ръчички, деца много има. Той тест някак си е хак. То как ме вие през два блока, бе, бата, и какво е това, бе? То наби, че... Не през два Убих блока Фулка, може. убих Ходито. Кой? Ходито го убих. То наби през 4 блока всички. Да, седи си им наби. Аре малко Как блейнци. ще си про двойка с Фулка, с Фул меча, кай ми. Много си вярваш, братле. Къде сте? Горе, он нас пуква. Смисъл в War PvP среда. Капа на Пирос. Друзи ви се Пана долу. долу дупката. Изказка Пирос. Пирос, изказка. Айде, бе! Тук съм. Аз умирам, ви. Долу. Аз се бия също срещу Пирос, не мога, какво искаш? Още едно му туших. Аре бе, срещу хакер са бия, бе. Аз какво се бия, човек? Айде, къснах му го. Бързо, тези да ми твари. Четете му на червенко сигурно. Мен леговете са ми на червено. Пепи, Пепи, каска. краска. Спокойно, не ще върна айтемите. Убих го. Умрях като от тези ден. Не защо ще върна айтемите после. То си мъча. Фулсето ми взели ми го. Някакъв лед, пи. Знам това изхвърля, не е ред, изхвърля. Взели ми фулсета. Не, взел съм някакви тъпи части. По обратно взели ми я. Не, Къв някой си ти бие. или гуркито, или то другия. Обратно аз нямам. Къв си ти бие. Шарп 4 меч. Аз имам къв си Аре, ти хора, бие. надявам се клипът ви е харесал. Може да се обърнете и коментирате. Другия епизод, че съм с друг тех пак на гуркито, там де ще ми го едитва. Аз съм ти го едитнал, ама ти не щеш. Искам обаче много време. Чао, кажи чао. Ай. Чао. You